Елец малко по-напред, защото не хващам и двама ви. Е така. Играта хваща. Само играта, добре. Видях, че кинекта работи, ето вижте. Ръката, вижда. Опа! Сега вече сте сигурни, работи кинекта. Виж, без джойстик. Да, бе. Всички виждаме. Кристиано си червен копче на джойстика. Да мога да дам назад. Червенто. Червенто. Пустай го, пустай го. Да, бе, той го движи с ръката си, това е якото на кинекта. Нищо. Първо ще има тъпа тренировка. Аз знам всички движения. Но какво да се прави? Какво да се прави? Тренировки? Ако дойдеш малко напред и ще мога да хващам двата. Тъй? Да, дай така да ще взема. Този е много тясен. Виждаш ли? Вижда ли са? Да, всичко се вижда, спокойно. Ето, така се прави, хора. Така се прави. Сега дясно круше почва. Дясно круше. Нищо, че той е блъска. Това е тренировка. После идва истинския бой. Да. Малко е дълга тренировката, но... Нищо. Ще е малко по-дълго. Може би ще е по-дълго, отколкото на дитято. Ако питаш мене. Възможно. Ще опитам да скъпвам повече тренировки. Защото все пак... Аз знам всички удари. Първото спря. Майче са две такива, да. Не бяха две? Не бяха ли три? Да, три бяха такива. Три. Това е първото. Не е да се вкусат. Ти го знам, Моля ви, казвайте на приятели за моята страница. Да, споделяйте. Не е нужно да лайквате, но моля пишете. Ако искате, лайквайте, ако ви харесват клиповете. Според мен са яки. Ако не ви харесват, все пак на някои хора може да не ви харесват, ако не ви харесват... Дай, без 4 секунди. Скип. Ще скипвам всичко. Глупаво. Тъпо е. Какво да направя? Ако не е скипвам, то... Да, така. Второто. Така се скипе по-добре, отколкото да ги правиш. Да, бе, аз ги знам всичките. Аз ги знам всичките. После може и тая за 3 да покажеш, нали, как се играе долу горе. Да, ще покажа как се играе, ама когато почне и боя. Той е за избягване на круше и на рътник. Да. Идваш назади той, ей, не те удари. Той е за отблъскване. Да, за дясно блок. Той е за отблъскване. Блок. Например, той те рита и ти така... Давай скип, бабе. Знаят хората, може някои хора да не знаят, не се обиждайте. Точно така? Не се обиждайте. Айде, третото. Мина. Сега ако има още... не, ето го почва. Почва боя. Сега ще видите истински уличен бой. Чай да си първа телефона. Аз вече знам кой е. Има малко напред. Идям. Аз не съм това. Що съм поръса, не знам. Долу по пътно поръса. Файт! Айде бе. Айо. Отначало е лесен, иначе със всеки рун става по-добър. Нали сте? Да. Може ли аз наудно и с сафарито там? С лодката? Да? Да, много хубаво иска с тебе. Добре, айде. Айде с теб ще играй. Дай и тя. Айде, ти с мен. Нокаут! Да, играй, стига толкова 5 минути, искаш ли? Сега. Да, стига, спрям.